Добре, той поводява сега да игра Майнкрафт. Айде, влизам. Аз влизам, човек. Влезни в моя сървър. Идвам. Не, бе, не влизай, бе. Влезни в моя. Добре. Чакай, още не съм влязъл. Чакай, ми пише доле. Чакай, сега влез. Аглед БГ. Аглед БГ! Цъкна ли го? Не съм подсъкнал. Я? Цъкам! Да, влезнал си, Влади Джойн. Не съм влезнал. Ето, влезнал си. Ти си под земята. Да. Ти не гръбна. Човек паднах, сега ще умра. Няма. Ти си безсмъртен. Откъде знаеш? Имам няколко торча. 3, 4. Имам безкрайно торча! Сега ти стане. What the fucking! Той никога няма да ми намери. Той вече грамар, да го трепем от бой. Аре. Ти знаеш къде съм? Трепя го. Майко, заклещихме, човек. Ела да ми помогнеш. Добре, виждаш ли ме? Не се виждам, нито именци. Къде си, бе? Чуде ме! Ти беше нещо много страшно. Къде си обаче? Да, ти кажа ти го. Там долу. Да го трепам от боя, аз съм файна. Лаги. Аз също съм трепя. Трепя го! Дай къде съм? Той е уиден много лаги. Знай къде съм, ти никой няма да ме познае. Мраза за този сървър. Твоя. Мраза за твоя. Добре. Сега ще Ама бъде. в друг не в онзи лагищия. Той сте лош предвид. Онзи с свитера, не искам в него, искам в друг. Давай, влизай, чакам. Привет, Тос. Влезна ли вече? Да. Да познаеш къде съм. Види си. Влезнах ли? Никой... Адлен Джойнт. Знаеш къде съм? Аз съм под земята. Къде си? Не няма да познаеш човек. Аз съм под земята. Каква ти под земя е? Ела при мен. Не мога, аз съм под земята, трябва да направя една голяма дупка. Аз хичи име ти виждам. Ето съм под цялата земя. Аз съм въздух. Във въздуха не идвам. Не, долу във въздуха. Аз не те виждам. Никъде не ти виждам именцето. Не, то си удобно малко. Натам ли си? Чуваш ли, ще скопай? Чакай. Ами отиди нагоре, бе. Нагоре. Къде нагоре? Виж къде? Виждаш ли ми именцето? Никъде. Ама аз съм по цялата земя, човек. Лак! Ами играй, бе, хората тебе ли ще чакат? Аз ще играя на една по-готина игра. Стига да има. Точно. Аз къде съм? Идеш. Къде си? Не ти кажа игра на PewDiePie симулатор! Тоест? PewDiePie симулатор. Тоест не ми пука. Банана. Няма да гледаш, бе! Глупи, къде си при мен? Приятел ли? Някой ми е пратил подарък или аз да пратил подарък. Влез бе на там. Той е стигнал до 23 ниво. Влизам в вената, където е играе в вената. Виж ти вената, той го е правил. Виж вената, той го е правил. Виж, вена, пише вена.
Аз мога да направя повече много. Почва да играеш тогава тази игра. Защото аз те нямам. Айде ти изтига, тогава съм стиклю. What the f... Миши. Аз тук... Миши. Да! Миши. Отивам в... един много специален сървър. Чакай, аз изтегля един сървър и когато го изтегля, ще дойдеш при мен, нали? Да. Него ще има. О май гаш. Идва. Ето, човек! Аз сега съм където ти се роди. Ето е гигантската дупка. Чекай аз. Не стой. Ой, теглих си мапа, където там има много стана разглеждане. Човек. Вече не работи. Вече не работи. Знака! Знаеш кой е знака? Кой? Виж, тук пише знака. Да, знам. Това мапа. Знаеш ли кой е знака? Един приятел на... Готика 47. Казал ли, че? А? Хора, ще ви кажа сега едно нещо и на Владимир отдавна не съм ви го казал. Да. Аз съм братовчет на знака. Fuck you! Какво? Чакай. Си братовчет на знака. Да. Братовчет на знака? Да. Което значи, че не знаеш неговия приятел. Знам, виждал съм го на живо. Как се казва? Готика. 47. Аз го викам готика. Човек, ето, вижда безкрайната дупка. О, искам и аз да игра с вас. О, човек! Ще ме пусна на предизвикателство, обаче трябва да дойдеш при мен също. Добре. О, има ли един топче? Ти е най-хубавото. Такива топки ли искаш? Такива топки ли искаш? Къде съм? Няма ми? Мълчи, бе! То. Ето, влизам в него и влизам. Ча, идваш ли? Аз влизам вече. Да, дойдох, къде си ела, влез при мене. Идвам. Бъда ти има скелети, ще ме заселя. Дойде ли в моя? Идвам. Виждаш, ела при Friends. О, да. И сега. Там Friends, където там бе. Там гейма с един бега. Не, вати, там е че. За къде ще сме? Ти да си го правил, чуй? Да. Сериозно? Да. Влади, joint. Имаш ли неща? Къде си? Обе, ти къде си, бе? Ела, имаш ли нещо такива неща? О, аз нямам нищо. Ела, да ти... О, зомби атакува мене! О, скелети! What the fuck, what? Имам! Садукан! Пресвам! Човек, ела да видиш кой има в честа! Бидам. Брубе! Брусен! Не. Влади, ела да видиш кой има в честа! На половин сърце съм Ела бидам. да видиш кой има в честа. Всичко ми даваш? Да. Ела да те разведа нагоре. Има ли лок? Оф! Лади, той е Майнкрафт. Лади е Майнкрафт. Колко неща? Чекай. Меч ли си? Сега ще бродята. Има ли? Нямаш меч! Нямам меч! Аз нямам лук. Ти имаш ли лък? Не.
Няма! Ще прибия. Няма! Ето виж, тук няма и тук няма. Май мисля, че... Подозирам нещо! Няма нищо, бе! Ето виж, даже съм с ръка. Идваш ли? Идваш. Тук къде се качи так нагоре, бе? Не ми лайки да се качи чак нагоре. Не знам. Там ли съм още? Иха! Човек, лагна ми. Ако мра и падна... Дано. Няу! С бронята и лъка и... Не. Не, бе. Но си имам броня. А, ето ги. Чай. Аз съм бива ли, бе? Не. Аз нямам нищо! Аз съм бива. Ама... Ами, спим. Абе, чакай. Абе, мак, чуба, бе! Чакай. Чуба, бе! Чуба, бе! Няма да ми видиш, няма да ми видиш. Не ми лаги дух. Не бе! Ай! Ламе малко пиленце! Я и лачке да пиле! Салпи, братка! Да ми пиете! Не може да се стигнеш тука. Не може да дойдеш. Добре! Братка, пили! Аз съм тука, моя бункер. Ако не ми лагаш толкова това Майнкрафт. Кукумявка. Бай-бай! О май гаш! Илами! Илами! Сега върху теб. Няма да може да го направиш. О, аз си правя път. Ето! Бях. Но пак лак. Пак гарен лак. Откъде съм там? Аз не супер май съм. Кой сървър влизаш? Моя. Пак ли от сгадния уидера? Не. Но друг дете е много хубав. Кой да влизах в теб? Добре. Не може да влезем в моя сървър, мен няма. Влезна в един най-готиния, къде съм построил Diamond къща. Няма да те поканя. Ама. Лото. Видео! Добре, обърках се сървърите. Аз съм махам от видео. Без майтап. О, ще вкарам един много готин сървър. Не, бе, човек. Не. Мапа. Е. Човек, как па да си стеглим на Майнкрафт готината? Дето играхме преди. Да. Добре. Той много ми лаги. Дай да ти изтегля. Чао, хора! И приключваме